Съвременната технология по цял свят, the normal technology now, 20 second century, no Fox, Fort Knox, и продължението, но не, че 3G мрежата в мързела относно поддръжката и една къща на село, не на село, и сапването, не и почистването, не слагането на половин метър бетон да не са чисти, да не са мръсят стените, примерно, е въпрос на доходи, което е нормално, но същевременно потъват и стените и се изхабяват и мазилките и боите. Така е същото между другото и с построяването на с електрически слънчеви, по-точно слънчеви панели, които спестяват някаква електроенергия, но слънчевите панели спрямо спирките за градския транспорт, там където са разположени, е хубаво да бъдат синхронизирани с слънцето, заедно с шумометрената вълна, електростатичното електричество, защото аз костюм нося за статично антистатичен водозащитен костюм, да, съм си го поръчал от малката класа, но с самочувствието на средна висока класа, да е по-лесно. По каква причина? Защото и начина и жестовете, които показвам в момента, е съвсем нормално. Допълнително е това от мен в този кратък видеоматериал.